Да, Даяна беше права. Те са толкова развълнувани и искат да работят за някаква цел. Хей, момичета, успокойте се! Момичета, не ме ядосвайте, не съм в настроение. О, Даяна, смайлите заряза! Много ни е жал за теб! Какви кози! Той не ме е изоставил, просто е вглъбен в себе си. Всичко е наред, той ще се оправи. И така, мажоретки, да се захващаме за работа, а? Но нека този път да тренираме наистина интензивно. Последният път беше доста бавно. Искам да отслабна малко. Знаете ли какво, момичета? Моят личен живот не е ваша грижа. Трябва да мислите само за тренировки. Схванахте ли? Ако чуя още една дума от вас за връзката на Даяна, ще изядете по един шамар всички. Разбрахте ли? Да, разбрахме. И така, да започваме. Разклатете краката си, за да ги направим стройни и красиви. Раз, два, три, четири, пет, шест. Раз, два, три, четири, пет, шест. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Момичета, повторете това упражнение, а ние ще повторим лозунга. Бъни са готини! Най-добрите от най-добрите! Нашите бъни ще успеят!